Как си прочиствам аз тялото? Има 3 неща, които правя основно за прочистване на тялото, когато става въпрос за храненето, като едното от тях е периодично гладуване. Това е едно от най-ефективните и най-лесните неща, които може да направим, но за жалост не е достатъчно. Трябва да правим още допълнителни неща, защото просто слагаме прекалено много отпадъци в нашето тяло. Второто нещо е това е гладуване на вода за няколко дни, като не би го препоръчал за повечето хора, особено ако не знаем какво правим или ако не сме правили или не сме го правили никога, защото може да е опасно и често може да доведе до сериозни проблеми, ако не сме подготвени. И третото, което според мен е най-ефективно и го препоръчвам на всичките мои клиенти, и аз го правя така, това е гладуване на фрешове и смутита, зеленчукови и плодови, като ако искаш да научиш как го правя точно и как го препоръчвам на моите клиенти, абсолютно безплатно можеш да научиш на линка в описанието или ако отидеш на bg.milkokukov.com или на линка на профила ми, абсолютно безплатно можеш да видиш стъпка по стъпка точно как го правя аз и как го правят моите клиенти, за да го направиш ти, ако имаш желание.